A few moments later. A few moments later. The next morning. The next day.
The next day. Senshi 27 и възмущана морска буря ще бъде грандиозно шоу, което ще разтърси плажа на живо. Епичните финали на Световната купа за аматьори на КВЮ Senshi. Още 8 взривяващи професионални сблъсъка. Бойци от цял свят.